Чудите се какъв е този шум за Северна Македония? Сега ще ви обясним. Северна Македония е кандидат за членство в Европейския съюз от 2005 година, но тя още не е започнала преговори с Брюксел, които на свой ред ще продължат години. През 2020 България наложи вето върху започването на такива преговори. От тогава се търси начин двете страни да се разберат. Първото предложение, как да стане това, дойде през юни 2020. Наричат го френско предложение, защото идва по време на френското председателство на Съвета на Европейския съюз. Най-важното в сегашната идея е това, че се предлага българските изисквания към Северна Македония да станат изисквания на самия Европейски съюз. Основните са 6. Българите трябва да бъдат вписани в македонската конституция като държавотворен народ. Езикът да се нарича официален език на Република Северна Македония, а не македонски език. Скопие да спира и наказва речта на омразата и дискриминацията. Северна Македония да признава общата история на двете държави, да няма териториални претенции и да реабилитира хората, които са били преследвани заради българското си самосъзнание. България през последните месеци темата за Северна Македония се повдига най-често от Слави Трифонов и депутатите от Има такъв народ, както и от президента Румен Радев, които критикуват премиера Кирил Петков. Критиците твърдят, че Петков е водил собствена външна политика, чиято цел е била отмяна на българското вето без зачитане на условията на София. От гледна точка на Европейския съюз, тези вътрешно-политически проблеми в България пречат на процеса по разширяването със страните на Западните Балкани. Френското председателство си постави за цел да отпуши този процес. Затова изготви предложението, прие основните български условия и превърна двустранния спор в спор между Северна Македония и самия Европейски съюз. Сега България трябва да реши.